Стар мост преди Роман. Парапета е паднал, който е каменен. Каменен мост. Ще се забелязва и калдарам на него. Не асфалтирван. Доста високи чак. Поне 10 метра има. Това останало от парапета. Горния ред са ворон. Аз се опитам да слеза долу по някакъв начин. От двете страни стъпва на скала. Тук е от другата страна. Един голям свод има. Вероятно от другата страна ще има свод. Реката е пресъхнала. Сушата голяма. Ето го калдарама, който се забелязва. И пълно напред прави завой на изток. Стар калдарам. Камъкар един на правата страна не е легнал. Асфалт не е полаган. Това е коритото на реката. Това е камък. Все едно, че от лято, от бетон, така изглежда. А, от един под моста. Да видим какво ще е. Какъв изглеж има. Ката пресъхнала скоро. Влагата още личи и тинята. Ето го моста. Много е широк отвора и висок. Вероятно широчината е някъде към 5 метра, 5-6 метра. И височината има някъде към 6. Реката е издълбала дълбок вир. И го къде е стъпил на каменните блокове, големи мегалити. Ще каже, че ги е редил човек.
Това е работа на природата. Ай го от парапета, парче къде е паднало. Съборено отгоре. Просто липсва. Thank you.